Добро утро с Посвета у нас в 7 сутринта. 4390 са новите случаи на коронавирус при направени 11068 PCR теста. Това означава, че положителните проби са близо 40% от всички изследвани. В болница се лекуват 4176 пациенти с коронавирус, 280 са в интензивни отделения. Излекувани са 516 души, но още 80 не са преборили болестта. В София отново има най-много новозаразени, 1318, следва Пловдив с 471. Стъпаловиден график за провеждане на учебните заведения до коледната ваканция при областния кризисен щаб в Кърджали. От понеделник 16 ноември гимназистите в цялата област се връщат в клас до 27 ноември включително. В същия период учениците от 5 до 7 клас в Кърджали и всички средни училища в региона ще се обучават в електронна среда. В Пловдив решиха до 22 ноември учениците от 6 до 12 клас ще учат онлайн. Децата от 1 до 5 клас ще продължат присъствено обучение. Броят на заболелите в останалите 17 общини е по-нисък и всеки директор ще решава според ситуацията. Затварят се и всички пенсионерски клубове в града. Унгария разширява действието на вечерния час и забранява всички публични събития. Забранено излизане между 8 вечерта и 5 сутринта. Намалява се работното време на магазини и услуги. Ресторантите ще работят само с доставки. Хотелите ще приемат само бизнес клиентите, но не и туристи. Университетите и гимназиите преминават на онлайн обучение, докато учениците под 14 годишна възраст остават в клас присъствено. Всяка седмица ще се правят тестове на служители в болници, училища и детски градини. Върховният съд на Съединените американски щати даде знак, че не е склонен да отмени закон за достъпна медицинска помощ. Съдът разгледа искане в този смисъл, внесено от Тексас и още 17 управлявани от републиканците щати и подкрепено от Доналд Тръмп. Законът, известен като Обамакер, предоставя здравни осигуровки на около 20 милиона американци. Решението си Върховният съд ще обяви през пролетта. В реч в Делауер, избраният за президент на Съединените американски щати Джо Байден се обяви в подкрепа на Обамакер. Той е категоричен, че ще защити правото на здравеопазване на американците, независимо от решението на съда. Обещавам ви, че след 20 януари аз и избраната за вице-президент Харис ще направим всичко по силите си да облегчим тежестта на здравната грижа за вас и вашите семейства. Обещавам ви, ще защитавам здравеопазването, както защитавам собственото си семейство. И отново у нас промените в Кодекса на труда влизат на второ четене в парламента. Депутатите трябва да гласуват окончателно предложението за двойно увеличение на извънредния труд от 150 на 300 часа годишно. Увеличава се и обхватът на еднодневните договори. Очаква се да бъде гласувано и в празничния календар на страната. 24 май да бъде отбелязван като Ден на светите Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Предложението е на ВМРО. Накрая информация за ограничения по пътищата в страната. Движението при 103-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас ще е в една лента заради ремонт на асфалта в активната лента. А движението в посока София на автомагистрала Хемус между 25-я и 27-я и 30-я и 32-я километър е в една лента. Има ремонт на пътната настилка, който ще се осъществи от 8 до 18 часа. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.